90 годишнината от освещаването на храм паметника Света Троица в Гюешево бе отбелязана днес. Храмът осветен през 1930 година от Софийския митрополит Стефан. Беше отслужена и за упокойна служба в памет на над 1500-те храбри български войници, паднали на бойното поле. Полагането на основния камък на храма започва на 2 август 1925 година и продължава 5 години. Църквата Косница се състои от две части – горна и долна. По стените на църквата са изписани сцени, свързани с военните светци, като Свети Димитър Солунски, Свети Георги, Свети Архангел Михаил и други. Този храм, неговото съсищане беше за да удовлетвори духовните нужди на благочестивите и православни християни, които живеят тук. Но също така да бъде и място вечно упокоение на онези достойни юнаци, българи, които дадоха живота си за свободата на нашата вяра и нашето отечество, загинали в тези предели през Междусъюзническата и Първата световна война. Богослужбите бяха оглавени от белградчишки епископ Поликарп, викари на Софийската света митрополия, в съслужение с архимандрит Исак, архиерейски наместник на Кюстендилска духовна околия и духовници от околията.